Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате не си играме в Фараоник. Това е една игра, която намерих случайно и реших да я пробвам. Така, да се сетнем име. Предварително искам да кажа, че играта е нещо като 2D, предвид, че се гледа само от едната страна. Но мога да твърдя, че е доста интересна, понеже има доста неща за минаване, различни глупости, апгрейдваме си оръжия, простоти. Абе, интересна си е така. Без брада ще бъда. Нека съм с този глас и да започваме. Целта на играта е да се бия с някакви простои там, да правя някакви неща, обе да знам аз какви. Често казвам, не знам. Просто ми хареса и реших да я пробвам. Аз сигурно аз съм този фараон, дето се завръща сега. Поне си има история играта. Това е яко. Ле-ле. Мале. Гледайте, направо ги е леща направо той. И сега сигурно аз си бъде това, който ще спаси, нали, всичко това. Вау. Магии, гледам аз тука има. Какво правиш без жено? А ти ме създаде? Да, защото не мога да телепортира, сега трябва да се бия, нали? Браво на тебе, браво, жено. Ама защо не говориш, а ми го пишеш? Или аз съм глух и ти чета по устни или там, какво да правиш? Добре, браво. Изпарих се, а тя се изпари, да обърка се, фак. Така, да започваме. Хайде, бе. Ето ме и мен. Да говорим. О, само това ли ще ми дърнкаш? Добре, браво. Нещо няма ли да ми продадете? Туджай. Ще ми помогне, добре. Да минаваме нататък. Имаме стамина, което е яко. Горе ми е крафта. Ти трябва да си Туджай. Туджай, да. Have a drink. Чакай, бе. Как да отида? Weapons, backpack. Това е готино. No backpack. Just legs, items. Canteen. Select на го. To change. Чекайте, торч имам, добре за оръжие. Супер. Браво на мен. С Q се пълним, браво. Доджит, как да ги доджвам? Спейс е доджа. Добре. What? Кой ме стреля, бе? Браво. Килхим, добре. Чакай малко, че това почти ме уби. Леле. Яко! Вече имаме и някаква броня.
Мале! Умирам. Браво. Да кросваме. Ще има без ужесточени битки тука. Добре, браво, бих го. Пикъпвам. 50 коли си, браво. И от сега нататък ще мога да търкувам, да търгувам и такива простоти. Така, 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 така. Sea people, дъра-дъра. Very attack, fight dodge, very attack. Браво. Вече имаме и шилд, мога да се дефендвам. Браво. Това е яко, но изтощително. Ударихме се по едно и също време. Браво, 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 браво. Не! Добре, браво. Така. Тоест нищо не ми даде, приятел. Да пине малко от... вълшебния еликсир. Този нещо ме подслъгва. Комбо! Добре, тия не дропват нищо. Имам и левел. И мисля, че играта си я бива. Не очаквах да е толкова яка, така. Тук имаме нещо. Бронз сворд, браво. Вече имаме сворд. Така, weapons. Damage. Бронз сворд има доста повече damage. Супер. Така. Има някакъв квест. Опа. Май влязох в някаква грешна стая. Охо, комбото е брутално. Не знаех, че имам и комбота. Така. Е, тук трябва да е тоя ключ, ако не се лъжа. Не. Добре. Така да излезем. Ой, то вече почва да блокира, така ли бе? Ще блокира той. Така. Да влезем тук. Левел лъпнах. Това дето стана, бе. Добре, като леве въпвам, какво моли да апдейтвам нещо? Quest items, items, трябва да намират туи.
Рингс, бекпекс, други някакви работи нямам, добре. Рефил. А, супер, тия мога се пълнат. О, това е мега яко. Това са като ботарите на Дота, браво. Тук какво имаме? Оу. Опа, не бекпек, не бекпек. Някакъв чест. Оу, да, я чакайте. Не, това не дава нищо. Това е за украса. Кофти. Здрасти, пич, искам да поговорим. Да, той спи ми говори, еба си пичагата. Тук какво имаме? Хедплейт, браво. Това вече ми дава, но и ми натъжава. Което ми намалява май стамината. Но по-добре така. Отколкото пък без армор. Е, сега като те хвана в комбо направо... Кръцна. Пак ю е. Чакай, чакай, бързо. Добре, даде ми някакъв гем. Той много брутален бил, бе. Браво, получих някакъв ачивмент, обаче ми свали много много кръв. Така. Иска бих си последния ботъл. Това беше гадно. Леле, тук го загазих. Чакайте малко. Трябва да се върна да си рефил на ботълчетата. Иначе няма да я бъде тая. А лата, аз не ги рефилнах от тук. Сериозно? Къде ги рефилнах аз, бе? Гледа, аз ще умра. Аз ще умра. Това така се блоква. Добре, добре, добре. А сега излизаме от тук и трябва да дам на тоя на това. Да, да. Ето ти, бро. Learn. A light weapon, heavy weapon, small shield, greatest light armor, heavy armor. Предпочитам да се бия с light неща. Та затова ще взема ето тия неща. Така. Quest complete и да. Единственият проблем в момента е, че не мога да се хилна. Кво? Чакайте! You died. Аз дадох шилда, ама това не свърши работа явно. То ми разцепи шилда, браво. Дай се откъде ме пусна. Леле, сам е върна доста, доста назад.
Е, бичове, аз мисля до друг да приключвам с този клип. Надявам се играта да ви е харесала. Ако искате да реагирате геймплей на тази игра, харесате този клип, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да не си всеки ден. Благодаря ви, че бяхте с мен, ще си мисля клип. Чао!